студиото ни вече е втората група от участници в лидерския дебат политическа нестабилност и възможни коалиции, конфигурации и лидерски решения. Какво определение е необходимо на България? Ще участват Волен Сидеров, председател на политическа партия Атака, Красимир Манов, председател на политическа партия Коалиция за България и Симеон Славчев, председател на политическа партия Мир. Само за припомня, че имате по 6 минути, господа, и се надявам да говорим за управление на страната с самочувствие и уважение към вашите избиратели, че вие ще сте част от следващия парламент. В този смисъл, каква е оценката ви, господин Сидеров, с вас започваме за ситуацията в страната? Чудесно е. Смятате ли, че ще може да бъде излъчено стабилно управление? Виждате ли Атака като формация, която ще участва в преговорите за ново правителство? Здравейте. Това виждам, че е въпрос, който от сутрин до вечер се върти в студия и в публичното пространство. Ще има ли правителство, няма ли да има правителство? Според мен тези неща не се решават в България. Те се решават извън България. Ние в момента сме част от едно пренареждане на света и си мислим, че тук нещо решаваме, ще направим правителство, няма да направим. Всъщност, в момента има едно много гигантско световно сътресение геополитическо, в което България може да се окаже в някакъв момент, и то съвсем скоро, така обозримо време, може да се окаже в положение, което много хора не са очаквали. Какво тоест, искате да кажете? Ами искам да кажа, че може да се разпадне Евросъюза, НАТО, всички тези евроатлантически невероятни фетиши, с които сутрин до вечер се залъгваме. Добре, да, ма няма да стане до 2 октомври, така че какво ни чака след 2 октомври? Не, сигурно. Вече в Русия обявиха мобилизация. Частично. Да, референдум. Така че, както виждате, много са оплашени в англосаксонския свят. А не ли, че чудно... в Русия са оплашени, защото те обявяват частично мобилизация? Не, не са оплашени. Русия не може да оплашиш. Народ, който е загубил 27 милиона жертви през втората сезона, не може да го оплашиш. Добре, нека да остане в България обаче. Кое? Вие казвате, навън се решава. Знаете ли какво са решили? Какво правителство ще има? Ами те отдавна го решават, от около 30 на години. България е така предназначена да бъде фронт срещу Русия, да бъде колонизирана територия, да бъде инкубатор за евтина работна ръка, която да отива на Запад, да обслужва чужди икономики. Дето се вика да обслужва, сега не искам грубо да се изразявам, но да бърше задните части на възрастни германски лели. Не обезкуражавате ли вашите избиратели, господин Сидеров, защо като да казвате, че всъщност от техния глас не зависи нищо? Защо да ги обезкуражавам? Ами, аз им казвам, те искат да гласуват. Казвам им истината. Тези от нашите избиратели, от избирателите изобщо в България, които не искат да осъзнаят истината, значи просто си заравят главата в пясъка или пък не искат да разберат основни неща. Затова моето послание основно към избирателите тия дни на кампанията е в... Нали има такъв ден за размисъл? Да, преди ден на Хикс, така. Да застанат пред някакво огледало, да се погледнат избирателите, не политиците. Ние сме лесни, ние сме на пангара, ние сме мишени. И да се зададат въпроса. Аз последните 10, 15, 20, да кажем, да не стигаме до 20, на последните 10 на години, какво правих, какви грешки направих, за кого неправилно гласувах? Ще повторя ли тази грешка пак? Добре, 3.22. Ще продължим после. Господин Манов, вие каква диагноза слагате на ситуацията в момента? От какви управленски решения се нуждае тя? И господин Сидеров спомена, аз също смятам, че част от тази тема и това, което днес се случва на световната сцена, тази частична мобилизация и активизация на всички държавни институции във всички държави, включително отново се говори за санкции. В този смисъл, важно ли е да има непременно правителство заради кризата? Аз само да благодаря за поканата. Първо, само да уточниме, че партията се казва Коалиция за теб, България, защото ще излезе, че сме някаква схема на БСП, ако е Коалиция за България. Но... Не мога да се закълна, че съм казал за България, но да, повторете го още веднъж. Да. Коалиция за теб, България. Това, което за нас е важно,
тъй като темата не е геополитика, иначе с радост би ги коментирал тези неща. Управлението на държавата, както виждате през последните месеци, е много свързано с геополитика. Разбира се, че е свързано. Геополитиката определя и нашата политика, но нашата политическа партия сме много разочаровани от служебното правителство, тъй като за тук месец и половина, два дето управляват, гледаме грешка след грешка да се натрупват. Особено в областта на енергетиката. Водеха се някакви преговори с Газпром, изведнъж там всичко се захвърли в канала. Почнаха някакви търгове да се обявяват. Аз ще се ползвам на това, което каза господин Сидоров за германките. Оказва се, че нашия енергиен министър, той, айде да не ги е бърсал, но поне ги е возил със сигурност. Не знам дали това е много важно в момента, което дебатираме. Още повече служебното правителство не е част от изборните партии в момента, така че хайде да поговорим за това, което ще смени служебното правителство, наистина. Еми, вие сега искате да влеземе в ролята на някакви врачки тук едва ли. Не, аз искам да кажете защо и какви управленски решения предлагате, за да можете да бъдете един от избора на хората. Аз точно това бях тръгнал да казвам. Не, тръгнахте да казвате жълтини около министъра. Това не са жълтини. Става въпрос, ние застъпваме отдавна тезата за доказаната експертиза. Значи няма как да не си, как да си добър политик, ако преди това не си се доказал на попрището на експертизата, в която и да е област. А че ако се спускат парашутисти по повод и без повод, накрая резултата го виждаме всичките какъв е. С коя партия бихте управлявали от тези, които в момента са на терена на изборите, с коя никога? Ими, първо трябва да се види кои ще влезат в парламента. Ако е рекал Господ и Негово Величество избирателя и ние да сме в парламента, тогава ще преценяваме. Няма как да ви отговоря от сега на този въпрос. Тоест, има ли партии, с които никога не бихте влезли в коалиция? Еми, в крайна сметка ние всички сме българи. Ако искаме нещо да се случва в правилната посока в тая държава, трябва да намериме решенията за въпросите и да намериме начина как да се управлява тая държава. Няма как априори да изключваш някой от преговорния процес. Тоест, няма червени линии, предпоставени от вас. 4 минути ви остават, след малко ще продължим. Господин Славчев, кажете вие как гледате към тази дата, 2 септември, до октомври, до тук повечето от участниците в дебатите сякаш очакват избори, следващи избори след тези избори или по-скоро са така на вълната, че някой друг в момента друга да решава какво ще се случи в България. Важно е България да има правителство, но е още по-важно какво ще бъде това правителство. Какво да бъде? От Политическа партия Мир направихме коренно различен подход от всички политически партии до сега. Обединихме огромен експертен потенциал в нашите листи. Ние сме една от младите български партии, само на 3 години сме, но действително успяхме да обединим огромен експертен потенциал и предлагаме обединение около 5 национални приоритета, които дават решение на голяма част от проблемите на българските граждани на България. Набързо ще ги маркирам, тъй като няма да има време да влезем в детали. На първо място това е работеща ефективна икономика, защото без работеща ефективна икономика няма как да се прави каквато и да е друга политика. И социална политика не може да се прави без работеща ефективна икономика, и образование, и всяка една друга политика. И в момента, разбира се, и външна политика или националната сигурност. На следващо място това е така обединяването около или обозотряването на целия потенциал на България, който има сферата на туризма, на селското стопанство, на замеделието, на логистиката и транспорта. България може да стане един уникален транспортен хъб. Тя има тези дадености на Европа и не на последно място, разбира се, и газов хъб, тъй като Политическа партия Мир предлага незабавно да стартира изграждането на газов хъб на Черно море, тъй като се видя по време на газовата криза и която в момента тече, че това е едно от решенията за България, но ние се чудим откъде да внесем газ сега. Дали през Турция, дали през Гърция. На трето място, разбира се, това е съдебната реформа, ваша любима тема. И разбира се, електронното управление, защото без електронно управление няма как така да и да се привичат външни инвестиции. И на четвърто място, разбира се, това е балансираната външна политика. На кого предлагате разговор по тези теми? На всички политически партии. От една година
по време дори на предходните три кампании предизборни, които вървяха. Предлагаме тези пет приоритета, сме ги сложили на масата. Предлагаме дори след изборите веднага да се проведе една кръгла маса между всички политически партии, без значение парламентарно представени и непарламентарно представени, и да се направи един истински национален консенсус по тези теми, защото навсякъде, където ги коментираме, където ги говорим, колегите, останалите политически партии нямат нищо против. Напротив, казват, че това са приоритети. И само набързо ще маркирам балансираната външна политика, да, тъй като стана въпроси за геополитиката. Националният интерес на България минава задължително през балансираната външна политика и така нормализирането в момента на отношенията с Руската федерация, тъй като... Тоест, вие смятате, че в момента не водим балансирана външна политика? Да, в момента не се води балансирана външна политика и резултатите са категорични. И не на последно място е излизането от демографската криза, която също засяга абсолютно всяка една сфера. Добре. На обществено-икономическия 3-12 живот. Ви остават. Господин Сидеров, имаше време, когато Атака беше ключов играч в парламента. Да, имаше такова време. Може ли сега след 15 години черна пропаганда от много медии, сега веднага ще кажете, медиите ли са виновни? Да, разбира се, че са виновни, защото те самия направят. Вие сте, те могат да очернят, могат да изберат. Аз бях принуден да направя медия, тъй като така наречените национални медии не ме отразяваха. Или пък това не е вярно. Вие правихте доста събития, които влизаха в новините. Но кажете дали партията... Да ви дам пример, който е категорично доказан пример. 3 март 2006 година събирам 50 000 души на площад Свети Александър Невски и трите основни телевизии... Не ви отразиха. Така. След време, на едно светско събитие, на чаша вино, бившата директорка генерална на телевизията, няма да я казвам името, ми каза, ами те тогава ни наредиха. Добре. Да не ви отразяваме. Тоест смятате, че това е причината да залезе не, Атака, не ли? Не смятам, аз съм убеден в това нещо. Убеден съм и на наше място беше произведено едно менте, имам преди партия Възраждане, която я смятат за руско прокси, всъщност е американско прокси, защото те гласуваха последните два дни на парламента, сега последния, гласуваха ратификация на договорите за F-16. Ратификация, договор, който вече е просрочен от американската страна, обаче тя е стабилна, тя е прекрасна. Газпром не е стабилен, защото бил непредвидим. Америка е стабилна и Lockheed Martin са стабилни, защото ни излъгаха с този договор. А след което българският парламент беше принуден под натиск от американското посолство да ратифицира, т.е. да каже да, добре, излъгахте ни, но ние продължаваме договора. И там това менте, само понеже казвате за заличаването, за да, виждам следа. Добре. Това менте е наречено Възраждане, гласува за тази ратификация. С това искам да предупредя хората, че ментетите са вредни за здравето. Знаем от времето на цар Киро, някой даже ослепяха. Казвате да избират оригинала ли? Оригинала трябва да се избира, защото само оригинала може да... И ще ви изберат ли? За да се върнем към въпроса ми. Смятате ли, че това са изборите, които ще върнат? Смятам, че ще се върнем на терена, за да може да показваме кой е истински, кой е менте, кой е оригинал. Златен пръст бяхте едно време. И да време. Предпазваме. Това да беше бъдете. Ваша измислица, медийна измислица. Но споряхте кворума. Да, кворума, ама кворума, да, кворума. Тоест, виждате ли такава ли роля? Виждате или виждате роля да управлявате? Това, което правите сега в момента, е внушение. Питам ви. Не, правите определение. Това е определение, внушение, което не е професионално. Добре, питам ви. Как не, виждате не Атака в опозиция или в властта? Правите определение. Все едно аз да ви кажа каква сте вие. Искате ли да ви дам определение? Да спрем часовниците, кажете. Не искате, нали? Няма да ви приятно. Добре. Да, мога да ви кажа някакво определение, което съм чувал за вас. Да, така, няма да ви е приятно. Питам това ви не е въпрос, каква роля е очаквате да се видите госпожа в следващия Великова парламент? Когато задате въпроси, те трябва да бъдат така направени професионално, че да дават възможност на партиите, които каните тук, наистина да кажат какво мислят. Разбирам и ги питам. А не да ги каните тук, за в рамките на 6 минути да им давате определение. Това са правила, които са определени. Не, това не са правила. Питам не са, ви като да слагаш етикет не е правило.
Това не е правило. Искате ли да кажем няколко думи за това каква роля виждате на Атака в следващия парламент? Ролята на Атака винаги е била една и съща. Да показва, да посочва пътя и да отваря очите на хората. Добре, аз ще ви дам възможност после още няколко секунди да имате, за да кажете нещо нужда, важно. Много благородно, нямам нужда. Добре, отиваме към вашия да колега, да. Който също участва в изборите. Красимир Манов. Политическа партия, коалиция за теб България, нали? Да не се бърка, както казахте вие, а всъщност далеч, нали, виждате идеологията на БСП от вашата, за да не искате да ви бъркат с коалиция за България? Няма, ние сме Господин партия, Сидоров, която... Господин ни казва довижда, нали? Довижда. Номера може ли да кажете преди да тръгнете? Номер. Който иска, ще го намери. Добре, който иска, ще го намери. Благодаря и аз за участието, господин Сидоров. Продължаваме нататък с господин Красимир Манов. Слушаме. Ние сме се определили като център дясно партия, така че няма как да ни свързват с БСП по никакъв начин, макар че отдаваме дължимото на това, което направиха в социалната сфера в последното правителство. Между понеже вие разкритикувахте служебното правителство, каква е оценката ви за предишното, защото тази кампания върви именно по този начин, оценка на предишното и оценка на сегашното? И ми имаха определени успехи предишното правителство, но за 7 месеца какво да кажеш, то едно правителство се оценява най-малкото след 2 или 3 години или пълен мандат, така че има да добри попадения. Хубав има и въпрос провали. Ме подавате. Задава ли се правителство с пълен мандат, защото напоследък не сме имали такива от април 2020? Ами ние застъпваме тезата, че е по-добре и трябва по някакъв начин да се промени тая формула на управление в България, защото служебните кабинети като цяло са много по-ниско ниво, да не кажем, че там се защитават някакви други интереси, но не и националните интереси на България. Тоест да няма този институт служебен кабинет, така ли? Абсолютно, да. Има си... Никой не е гласувал за тия хора. Откъде на къде те? Вчера ги слушам някакви договори за 10 години напред, че ми правят и така нататък. Бе, хора, вие имате една задача, да направите честни едни избори и нищо повече. А какво предлагате редовното правителство да управлява и да организира изборите? Защото критиката към досега управляващите пълен мандат беше това, че те държат лостовете. Ами това е сложен въпрос. Трябва широк национален дебат по него да... Едва ли сега е момента да се говори за това нещо, но по-скоро това трябва да го прави Народно събрание и широк дебат в формат на всички политически сили. Нещо от това. Трябва да се мисли по този въпрос. Тотално разочарование от служебните кабинети, особено от последния. Това е мнението на политическа партия Коалиция за теб България, особено в сферата на енергетиката и в социалната сфера виждаме. Да не говорим за този заем, който ни набутаха за пореден път с 4 милиарда и половина при някаква ликва 4 цяло и не знам колко си. Добре, с кого се виждате в следващия парламент като възможност за съвместно управление или за съвместно така форма на коректив, ако не сте в управлението и опозицията винаги също е толкова важна, колкото управляващите. Няма как да ви отговоря на този въпрос, тъй като трябва да мине 2 октомври. Като видим резултатите от изборите, дай Боже да сме в управлението. Тогава в някои области имаме много добри експерти, да не кажа едни от най-добрите експерти в държавата, особено в енергетиката, и ще дадем веднага решение. Това съм давал, например, много бързо решение веднага да падне инфлацията, тъй като тя основно се носи от цените на енергоносителите. Ако държавата вземе на оперативно управление Лукойл Нефтохим или го национализира, както се случва в Европейския съюз, цените веднага се сринат с 1 лев надолу. Тъй като аз съм професионалист в тая област, управлявал съм и рафинерия и много добре знам за какво става въпрос. Просто там се правят тотални измами, по никакъв начин служебният кабинет не реагира на това нещо, занимават се с други работи, по отношение на природния газ също, така че за това става въпрос, то е толкова просто. Добре, след малко ще поговорим за това какво очаквате след 1 октомври, 2 октомври, въпреки че не искате да прогнозирате без да знаете резултатите. Господин Славчев, към вас и към вашите приоритети и към това, което казахте, че те са били поставени на масата, но не са били отразявани от политическите формации, вероятно тия, които в момента управляват. Смятате ли, че е възможен пробив на тези избори, нови формации, които да са по-консенсусни, благодарение на което да има правителство? Категорично, да, дори смятам, че една от изненадите позитивните на тези избори ще бъде точно именно партия МИР. Тъй като това, което ви казах, като млада формация, ние вървим стъпка по стъпка и на всяка една стъпка, на всяка едно стъпало надграждаме. И това, което поставихме по време на самата предизборна кампания, нещо, което също се отличава от всички останали политически партии,
партия, ние сложихме продоволствената сигурност на България също като един от приоритетите, тъй като и в условията в момента на геополитическата ситуация е изключително важно България да започне да произвежда, а тя има тези дадености, да си върне така всички възможности да възроди българското земеделие и селско стопанство. И тук също една от темите е въвеждането на плана Кумчев. Само с едно изречение ще кажа, голямата част от политическите партии са запознати с този план. Този план е изключително важен, тъй като на първо място ще спре кражбите в земеделието, на второ място субсидии ще се дават само за произведена стока, на трето място ще се оползотворят или ще се засее голяма част от земята на България, плодородната земя на България. Между другото, България има една от най-плодородните земи в целия свят, не само в Европа. И продоволствената сигурност е част от националната сигурност на България. И много важен пункт, когато говорим също за външната ни политика, е България в момента, политическа партия МИР, застава за тезата за абсолютен неутралитет в създалата си ситуация. Ако си спомняте, дори правихме политическа партия МИР, организира протести за мир пред Народното събрание. В момента, в който в Народното събрание се гласуваше да се дава оръжие на Украина или военна помощ, както по-късно го формулираха, смятаме, че националният интерес на България в момента е да вземе пълен неутралитет. И не на последно място, това, което ви казах, политическа партия МИР има коренно различен подход, дава конкретни решения. Ние не обясняваме кой какво е направил. Българските граждани са достатъчно интелигентни. И 32 години видяха, че управлението, с управлението, което се случи през последните 32 години, без изключение, българските хора обедняха, а България е една от най-богатите държави в света. Добре, към вас последно, господин Манов, да кажете вие какво, с какви думи се обръщате към избирателите си. В тази минута и 20 може да кажете и номера на бюлетината, разбира се. Обръщаме се с това, което са основните тези и постулати в нашата програма. Ние сме качили в социалните мрежи, в различните области, както са го направили всички останали, нали? Но едва ли толкова много се чете това нещо. В крайна сметка всичко опира до това, дали ти можеш да свършиш нещо или не можеш да го свършиш. Тъй като повечето, да не кажа всички политически сили, обещават, в крайна сметка ще го направи този, който има доказаните професионалисти в отбора си. Когато му влезеш в CV-то и видиш, че този човек цял живот се е занимавал с това и е запазил доброто си име в обществото, значи на тези хора може да се разчита да свършат определена работа. Така е в абсолютно всички области. Номера на бюлетината? Още няколко секунди имате? Нашия номер е 13 на Коалиция за теб България. Аз, понеже виждам, че имам достатъчно време, бих искал да обърна на един друг въпрос за секундите, които ми остават. Преди няколко седмици Европейския съд по правата на човека се произнесе по този прословут казус за КТБ. Виждаме, че и тук нищо не се прави от управляващите, а рано или късно България ще бъде осъдена и ние ще трябва да платиме парите на Цветан Василев, които държавата организирано му ги прибра с грабежа в корпоративна търговска банка. Добре, това е голяма тема наистина. Господин Славчев, и вие вашата минутка и 6 секунди за финал. Крайно време е политическа партия МИР, призоваваме крайно време е да спрем да така се мразим и да се обиждаме за чужди грешки и каоси. Крайно време е българският народ, този огромен потенциал, който съществува в България, това, което ви казах, и като природни дадености, и като интелектуален и експертен потенциал в това число да бъде обединен. И това е една от каузите и мисиите на политическа партия МИР. Ние сме започнали този процес. И силно се надявам, че и след изборите, тъй като по време на изборите няма много голяма чуваемост сред политическите партии, и силно се надявам, че ще успеем да седнем на действително една кръгла маса, както беше на времето в началото на 90-те години, си спомнете, защото България има нужда от стабилно управление, от управление, което е визионерско, т.е. следващите 25 години поне напред да очертаем, и без значение кой ще управлява в България, тези приоритети, за които ви казах, този национален консенсус, за който ви казах, да така си изпълнява национална програма. Национална програма. И ще използвам възможността да призова българските граждани да погледнат политическа партия МИР, която е партията на новото поколение българската политика, и да стрелят точно десятката, да. Номер 10. Номер 10, благодаря ви. Това беше втората част на нашия лидерски дебат, безплатен диспут по Хоризонт. След новините продължаваме с останалите 4 участници. Купуването и продаването на гласове са престъпления.